Веднага добро утро и на първите ни събеседници. Това е майстор Петко Димитров. Добро утро. Добро утро. И една млада изпълнителка Кристина Цанова. Добро утро. Добро утро. След малко наши зрители ще разберат защо и вие сте поканени тук. Всъщност мога веднага да кажа, тя е едно от новите попълнения на нов симфоничен оркестър, на който пък вие сте диригент. Вече може би наши зрители отдолу чуват музикалната подложка. Това е едно изпълнение на Кристина от един много интересен концерт, Кристина и приятели, който вие го подарихте за абитуренската си вечер, да речем. Една чудесна абитуренска вечер. Ето така се ги представяме, не като разюздани партите в дискотеки и то буквално чалка дискотеки. Свирите от на цигулка, това е вашия инструмент, свирите от класическа музика, но също така пеете и поп музика, пеете и джаз. Как съвместявате всичко това? За мен е много важно да има всякакви стилове в моето творчество, така да се каже. Много обичам да пея във всякакви стилове. И разбира се, с цигулката не е чак толкова възможно да свиря във всякакви стилове, но пеенето ми дава много такива възможности и е голямо удоволствие за мен в каквото и какъвто и стил да ми се даде възможност да мога да се изявя. Вие сте съвсем млада, завършихте тази година, поета сте, доколкото разбрах, в Нов български университет, да. Но имате планове за чужбина, за жалост, както повечето талантливи деца в тази страна. Ами да, така е, за жалост, колкото и да ми е мъчно, просто плановете ми сигурно са за чужбина. По-точно за Америка даже, най-вече заради пеенето, понеже там е... Не ви е повлиял Петко? Сама сте взели това решение? Да, сама съм си го взела. Просто мечтата ми от малка е да замина за Америка и просто да видя света. Да, в крайна сметка няма нищо лошо, защото ето и Петко толкова години вече живее в Америка, но това не му пречи да се връща абсолютно в България и да свири. И тук хората на изкуството са навсякъде, добре дошли, така да се каже. Добре, Кристина, сега ще помоля колегите да оберем вече малко звука, защото в последната минута и половина, която ни остава, ти ми обеща да изпееш нещо акапела. Знам, че е много трудно сутринта, но обещанието си обещание. Няма никакъв проблем за мен. Мога да ви изпълня началото на една балада на Кристина Агилера. Beautiful се казва. Песен. Кристина пее Кристина. Точно така. Every day is so wonderful. Then suddenly it's so hard to breathe. Now and then I get insecure from all the pain. I'm so ashamed, but I am beautiful no matter what they say, 'cause words can bring me down. I am beautiful in every single way. Words can bring me down, so don't you bring me down. Today. Петко. Прекрасно. Страхотно. Америка, внимавай, по-добрата Кристина пристига. Всеки момент. Благодаря ви много. Очакваме следващите изяви и на двама ви.